този град с много широк булевард. Сега в дясно можете да видите неговата резиденция на Едуард Емпайр, който е изключително повлиян от източната архитектура. Преди 5 години се направи ремонт на тази сграда и сега вече работи като музей. И сега, продължавайки малко направо, ще видите в дясно първия вагон на първия трамвай, който е докаран тук в Египет от белгиеца. Ето тук се вижда. Тази сграда се нарича Барон Палас. Поддържа ли някаква градинка? Той от целия булевард е някакъв. Той почна се държава в администрацията, но се държава служително. И по-скъпо така е добавя. Много богатство.